В Рим фенове на Лацио има много, защото те си живеят тук, но феновете на Интер вече са в столицата на Италия. Дори цяла групичка, която виждате тук зад мен, те са от фен-клуба на Интер в България, но един от този фен-клуб, и той е член на фен-клуба на Интер в България, е Маурицио, който е от Милано, родом е в Милано и подкрепя, разбира се, Неразурите. Маурицио, чао! Маурицио, здравей! Защо всъщност избрахте Интер? Защо сте фен на Интер? Преди всичко, първо да поздравя вас от българската телевизия и всички българи. Много се радвам, че съм тук с вас. Станах интерист по семейни причини. Баща ми беше от Интер. И макар като малък да играех в Академията на Милан, докато бях в основното училище. При Вълшлетата? Точно така, по учини. Играл съм заедно с Пао Малдини. Той е малко по-малък от мен, но играехме заедно в един отбор. А защо спряхте да играете? Ами защото имах контузия на коляното и това бе ключовото. А и баща ми не искаше да ставам футболист. Не му харесваше. Така той ме записа в едно много престижно и строго училище и трябваше да уча много. Накрая станах финансов експерт и получих друг път в живота си. Кой е първият матч, който помните на Интер? Първият, който си спомням, е един матч в европейските турнири. Интер срещу Динамо Тбилиси от Грузия. Направихме 0-0 в Грузия. Катеначо. Катеначо, точно така, да. Известното италианско катеначо. После загубихме 0-1 с гол на Кипияни. Още си спомням голмайстора и как отпаднахме. Кой матч между Лацио и Интер никога няма да забравите? Никога няма да забравя 5 май, когато загубихме титлата. Няма значение, че Интер и Лацио са братски отбори. Феновете са побратимени, а онази загуба още боли. Аз бях в Рим и гледах мача. Да, минаха толкова много години, вече 23-24 години, но това е същинска рана, която така и не зараства. По-важно е добрата игра или резултата в крайна сметка? Защото тук в Италия треньорите често са обвинявани, че мислят само за резултатите, а не за стила на игра. Благодаря ти, защото това е много хубав въпрос. Ясно е, че играта е важна. Но миналата година Интер играеше хубав футбол и стигна до май месец с възможност да спечели всичко. Купата на Италия, първенството, Шампионската лига, а после загуби всичко в рамките само на няколко дни. Така че за тифозите е важно да се вдигат трофеи. Ние вече спечелихме един, титлата, надявам се да вдигнем и още един, а именно Купата на Италия. Кое е най-лудото нещо, което сте правили за един футболен матч? За футболен матч бих казал, че не е замесен Интер. Аз бях на почивка, като момче в Париж, с малко пари, защото едно момче на 16 няма много джобни, но пък е влюбен в футбола. Отидох да гледам матч на Пари Сен-Жермен, мисля, че беше срещу Мец. Като се прехвърлих през оградата, въпреки че ме преследваха местните полицаи, ние успяхме да прескочим и да гледаме матча напълно безплатно. А какво очаквате от следващия сезон? Днес Интер има възможност да вземе 2 трофея за сезона. Очаквам клуба да инвестира в играчи, защото сега много от футболистите са в края на договора си. 5-6 играчи са с изтичащи такива. Така че искам клубът да инвестира добре, за да може Интер да бъде конкурентен в Европа, да бъде възможно. За това трябват добри играчи, а те струват скъпо. И се надявам да направим тези трансфери. А и за вас също е важно следващата кампания, защото може да вземете първата звезда. Да, за мен лично. Аз започнах да празнувам на стадиона титли с Интер през сезон 1979-1980 с Берселини. И ако следващата година Интер стане шампион, то това ще е 10-та ми титла или първата ми звезда. За финал, поздрав от Интер клуб България за всички, които гледат финала. Siamo noi i campioni